И здравейте хора, аз съм TLT Gamer и днес ще подцъкаме малко трова неочаквано съм го написал. Неочаквано, но не съм го написал горе. И малко си очаква игра с един мой приятел. Малко бях изпълнил чаленджи. И сега пак същото ще правим. И да почваме. Сега отиваме към някой дънжън. Ай, там виждам един. Бусвай, тък му ще стигна по-бързо. Перфекто. Но това е ново. Преди когато склоня... Чакай. И ще качваме на Майнкрафт и на CS и на... Чакайте малко хора. Ей, добре, че има кун, кой за да такова. Това е друго нещо. Hot play, settings, video. Аз па hotkey. Аудио. Малко е. Идеално. Ще допусна сега малко, само ги избия тия. Че ми се качва по-горе. Ти сериозно ли? Може и да добавя малка музичка. Ай, вземи го трип. Какво? Так. Перфект. Мадри. Тук сме били. Чакайте. Setting, audio, must. Що трябва да цъкаме и идеално. Имам предвид за това. Не за това. Сори хора. Сериозно ли бе? Напускат такова. Аз направо скачам при боса. Окей. Building мод. Потроски. Ей, ами ще съм пускаме. Даже този епизод ще бъде кратичък. Гледай колко мога тролим. Сериозно ли ще го хедшотнах? Където е това? Ето го долу хора, гледайте как стои. Ой, гилца. Където е това? Ето го. Боже. Точно не? Не. Няма би да ми се занимава с това сега. На горина. Черен кошер. Мали толкова малко дене. Перфекто. Тежка е малко. Сега можем да поиграем после. Следващия ми клип, докато това се качва, мога да направя един на GTI 5. Абе, Гошо, стига ма би. Не. Надали. Ой. Кой так ми? И отскоро играя. Един приятел ме накара да я накара. Стря съм от това да. Само че дед беше уичи. Ще подсъкам. Майнкрафт ще подсъкам. Пропусна. Мога да играя на друг. Я ще си взема за всеки случай. Мапа. Там. Да. Толкова. Мапа. Ей, точно тук най-обичам.
Я да те взема се скъпа. Оуе. Я чакайте да мина само на билд. Да мина на билд мод. Да го шипа тия. Че много ма кефат. Много ма кефат тия просто и не мога. Ей, тия ще ги взема също. Ей, там също има. Отдолу на дърво. Perfecto.